Рака на млечната железа е едно от най-често срещаните заболявания, при които се предизвиква изкуствена менопауза. Както ви казах, тук целта на хормоналното лечение, на химиотерапията, това е да спаднат естрогенните нива под 20 мг на милилитра, защото всъщност по-високите естрогенни нива стимулират туморната продукция. Известно е, че туморите на млечната железа, ще кажете, че не при всички обаче това се постига. Да, това е така, защото в практиката ние имаме според хистологичните типове, според рецепторния статус, ние имаме няколко типа карцином на млечната железа, от които най-често срещаният около 70-75% от всички карциноми на гърдата, това са хормонално чувствителни. Тоест там има експресия на рецептори, които на хормонални рецептори, това е експресията на естрогенния рецептор, на прогестероновият рецептор, които всъщност трябва да бъдат блокирани след проведеното съответно хирургическо лечение с идеята нивата на естрадиола да се доведат до менопаузални стойности, за да не се предизвиква тази продукция на естрогенните нива, които да стимулират остатъчната или наличната туморна продукция.